Работа е това, значи сега. Работа ще публиш на метода на държава. Той, дето пари там не го стои. И он да беше златан, ще беше истина. Тя златан и аз си различен е заради да, горе. Друго е реформа. Как няма да се текстирам? Изпратите се премиерал дълги председател и пине. И идеш до него, други. Идеш лохът на върховото него, гледаш данни, гледаш това, промениш стълба и после мислиш добри свобода нещо между добре. Тия, защото английска по-напред и сърчи пата, ти да ги минеш така. Пате в пул пробърз, не тръпи як кога ден наша вика. Начално, не го напълни така, да ме разправя жил се, може да едно най-добро студентската категория. Не е криминално. Не е само голем. Почава да се залесва.